Да, така е. Който има деца, ще ме разбере. Животът ми преди ЕОР. Аз съм от хората, които съм израснала в чужбина. Била съм доста години в Гърция. Работила съм различни работи. Нито съм избирала, нито съм имала претенции. Аз съм от хората, които съм научена, че по всякакъв начин не е срамно да работиш, щом като искаш да си изкараш хляба. Не съм имала тази възможност да се изуча, да се обуча общо заето, да отида на училище както трябва, нали? Нямах тази възможност, но ето, чрез ЕОР аз се научих на много неща, най-вече научих се да мисля и да разсъждавам правилно. Изключително много съм благодарна, най-вече, че ми се даде тази възможност и шанса да предприема тази пълната промяна към мене и така да предам към моите деца, към семейството ми и към много други хора. Работихме с моя мъж, с моя съпруг в Макдоналдса доста години, в Родос бяхме, общо заето. Винаги съм била от хората, които съм давала всичко от себе си, за да бъде шефа доволен, за да ме похвали. Тези, които работите и знаете за какво става въпрос, искате да се покажете, да се докажете, че можете много повече и още повече. И накрая даже може едно браво да ни получите. Имали сме такива случаи. Аз съм била от хората, които съм карала винаги такива малки автомобили. За мен беше просто важно да стигна от точка А до точка Я, с цел просто да си свърша работата. Даже не съм си мислила, не съм си мечтала даже, че някога ще мога да карам нов автомобил. С моя съпруг в един даден период отидахме в Германия, защото имаше доста кризно състояние в Гърция. И там работихме 2 години в един ресторант. Тук сме облякани в черно. Направо живота ни беше в черно 2 години. Работихме доста часове там, но имахме късмета, че нашите работодатели бяха доста добродушни и разбира се, нашите 3 прекрасни дечица, които имаме с моя съпруг. Общо взето това е моята молба, която промени живота ми на 360 градуса. Не съм знаела никога, че взимайки пакет за здраве, ще стигна в момента, който ще взимам 9000 евро на месец от една обикновена майка, от една обикновена жена, която няма никакво образование, която е работила от 2 до 3 работи, била съм в чужбина. Не мога да кажа, че детството ми е било много прекрасно, но съм благодарна от начина на живот, който съм имала, защото нямаше да стана човека, който съм днеска и нямаше да оценявам това, което имам днеска в момента. Да, аз започнах без да знам за мрежовия маркетинг, без да знам за ЕОР, без да знам, че такъв вид дейност може човек да печели и то много добри доходи. Просто си закупих пакет за здравето, за децата си, с цел да подобра имунната им система. Следствие, моят съпруг също започна да приема продуктите, остана изключително доволен, защото той имаше проблем с коляното. Следствие, той самия започна да разказва за продуктите. Тук вече е това, което казваме рекламата от уста на уста. Използваш продукти, доволен си, препоръчваш, разказваш на хората и те искат и те по същия начин да си закупат продукта. Колко от вас ви се е случвало нещо подобно да препоръчвате услуга или продукти? И никой да не ви казва даже едно благодаря. А тук компания LR променя животи на хора, които са обикновени. Това ми беше първият бонус 15 евро от моята поръчка. Партньор съм от 2019 година, почти 6 години. Съпруга ми е вече бив шофьор. Уволних го от шефа му. Наслаждава се на присъствието на децата. Живеем живота, който така много хора мечтаят. Спокойствие, финансова свобода, да се грижим за здравето, да даваме добър пример на децата си и разбира се да даваме шанс и възможността на много други хора. И те по същия начин да повярват, че може да стане. И разбира се, всичко това не сме го направили сами. Имам прекрасен екип, хора, които с тях сме тук до живот. Аз затова казвам, че мога да добавя още един ресурс от тези, които изброих от 9, хората. Защото чрез ЕОР днес се запознахме с прекрасни хора, които ако не беше ЕОР, аз нямаше да ги имам в живота ми. За мен те са едно огромно семейство, което без тях нямаше да съм тук, защото и те самите ме вдъхновяваха. То е взаимно. Човек просто трябва да се даде шанса, възможността да бъде упорит и да се слага високи цели.
ЛР е за хора, които са с големи сърца, искат да помагат на други хора и най-вече да имате вярата, че може да го направите и да го постигнете. Това са доходите, които сме взимали общо заето от 2024, близо 120 000 евро. Не знам къде са хора, не ме питайте, но това са парите, които ЛР са ни изчислили, че ние сме взели за тази година. Просто гледам и аз самата не мога да повярвам, но наистина това е една позиция, сребърен лидер на организация, която я пожелавам на всеки един човек, защото тук вече идва пълната свобода и промяна на начинът на живот. Общо взето. Пътешествията, които сме били, хората, които сме се запознавали, сме имали възможността, шанса, всичките тези събития, които сме присъствали, наистина можете да направите всяка една мечта реалност, но само чрез тази възможност. Защото избора е във вашите ръце. Ние трябва да решим да предприемем някакви мерки и да започнем едно чисто ново начало. Тук са като цяло срещи с екипа ни. Бяхме започнали 2-3 жени и накрая стигнахме един прекрасен, огромен екип, майки, жени, които наистина повярваха в себе си, че могат да променят и те живота си и да дадат шанс и възможността на други хора. Изключително много се радвам, че всичко това съм го изживяла с тези прекрасни хора и това са просто едни спомени, които са запечатани за цял живот. Без ЛР това нещо нямаше как да се случи. И тук вече частта за автомобилите. Моята цел, когато стартирах, беше автомобила. В началото, си взехме пакет здраве, следствие вече разбрахме и за бизнеса. То се случи много така някакси небрежно, мога да го кажа, защото просто видях компанията, че просто ми приведаха някакви пари, попитах защо и каква е причината и моят спонсор на човека, който ми запозна с ЛР, тогава седна и ни разказа за компанията, че освен продуктите Майя, има и друга възможност. Ти си майка с 3 деца. В момента нямаш възможност да работиш нещо друго. Ето, дават се шанса да си работиш от къщи. И разбира се, компанията дава възможност и да карате нови автомобили. И когато чухме автомобили, моят съпруг просто очите ги направи големи и започна да разпитва за колите. И тогава просто ми каза, не знам какво ще правиш, но аз искам кола. И това беше моето мото, като цяло да предоставя, да зарадвам моя съпруг да кара чисто нов автомобил. В момента ние вече имаме 5 такива автомобила относно компанията, които са ни връчили. Днес на това са прекрасни изживявания. Повярвайте ми, че на работното място, колкото и да работите, няма как да ви предостави някой такъв автомобил. Изключително съм щастлива и така радостна, че предоставям това чувство на моя съпруг да кара тези прекрасни автомобили. За съжаление не съм качила снимка на този 5-ти автомобил, но следващия път със сигурност ще го направя. Той е един семейен, прекрасен Вито, което така ни беше доста голяма мечта. Искахме един ден да имаме такъв автомобил и чрез ЛР ние вече го постигнахме. Получили сме и бонус, годишен бонус. Ние бяхме първите българи на сцена, която бяха почти над 5-6 хиляди човека. И аз съм изключително горда не само за себе си, но аз едно качих цяла България на сцената, така се чувствах, защото наистина много усмивки, много емоции, много прекрасни моменти живяхме с нашите партньори този ден. Просто вижда се как греем с съпруга ми. Не ставаше въпрос само и за парите, но тези емоции, това чувство наистина няма никъде къде да ги живеете. И разбира се, няма по-хубаво нещо да видиш партньори на сцената, хора, които заедно с теб извървяват този път всеки Божи ден, борим се на макс, даваме всичко от себе си и накрая да видиш ето тази усмивка, това щастие в очите им как грее. Няма по-хубаво нещо от това да дадеш шанси на други хора и те да повярват в себе си. Това беше преди 1 година с наши партньори, които пак така бяхме на сцената. Това са едни обикновени майки като мене, които повярваха и те в тяхната мечта, че ще успеят и накрая наистина успяха. Но наистина човек просто трябва да повярва и да даде всичко от себе си.
Така. И сега е най-сладкият момент, най-хубавият момент да ви разкажем за маркетинг плана на компания EOR, как да увеличите дохода си, използвайки маркетинг плана, който изобщо не е труден за хора, които наистина са трудолюбиви и искат и обичат да помагат на други хора. Повярвайте ми, че могат да направят неща, които те самите даже не са вярвали, че някога биха го направили. Каква е идеята на компанията? Сигурните разходи, които имаме в къщи, това е сферата относно здраве, хранене, красота, грим, парфюми, лична грижа, продуктите, които ви показах преди малко. Инвестирайки като цяло в нас самите, това се водят ежемесечни разходи на всяко едно домакинство. Всеки един от нас използва дадени такива продукти на различни, примерно, фирми. Отиваш в търговската мрежа, трябва ти паста, зъби, шампуан, не виждаш кое какво е, гледаш нали цените, закупуваш си го и дотам. Тук следствие компанията точно това разясняват и това е идеята. Използвайки, грижайки се за себе си, за твоето здраве, начина по който изглеждаш, общо взето, този разход ти го обръщаш в инвестиция в самия теб. Как става това? Просто сменяш продукта. Вместо да се го закупиш от търговската мрежа, която там ти закупуваш просто марката, тези 90%, а продукт в качество получаваш, мога да кажа, нулево, защото не знаем какво се случва. А тук в компания EOR имаме сертификати, имаме толкова строг контрол над продукти, които ни доказват, че те са прекрасни, уникални и няма човек, който да не е използвал продукта и да не е останал доволен. Така че, сменяйки си продукта, няма човек, който да не се къпе, да не си мие зъбите, да не използва парфюми, крем. Няма значение. Това са на ежедневна база продукти, които всеки Божи ден използвам крем с ръце. Всеки Божи ден използвам, примерно, червил. Нали? Такива неща, които ти просто сменяш продукта. Закупувайки си от EOR, ти имаш повече опит, повече примери, усещания, чувства с тези продукти и ги споделяш, че говориш. Ние така или иначе говорим за всичко това, което ви споделих. Просто трябва по този начин да разкажем на колкото се може повече хора и да им дадем тази възможност да се грижат за здравето си или от каквото имат нужда, защото EOR решава проблеми на хората. Имаш здравословен проблем, предоставя ви хранителни добавки, които могат да сподпомогнат на положението ти. Имаш проблем с кожата ти, с примерно много силно акне, суха кожа, кожа с пигменти. Ето, споделяме за нашия Сайгард, за декоративната ни козметика също. Разбира се, за парфюмите. Това са сигурни разходи, които ние просто на ежемесечни разходи инвестираш в себе си. Сменяш продукта, купуваш се го от EOR и накрая получаваш този сигурен доход, защото си запознал още много други хора с възможността, с продуктите. Това е вашият капитал, който може да използвате. Така. Само да видим дали всичко е наред. Че нещо прекъсна. Да, всичко е наред. Тази вечер така е. Вашият бизнес с EOR е още в първия месец. Вие стартирате. Сменяте си продуктите. Закупувате си ги от EOR. Правите един оборот от 200 лева към компанията. Споделяте на Мария. Споделяте на Таня, която е в Германия. Примерно на Георги, който е в Англия. На Силвия, която е в Испания. Нали, вие като цяло разяснявате на хората как те сами да се обслужват от компанията. Всеки сам се обслужва. Вие не продавате на никого. Нали? Има, разбира се, тази възможност и като дистрибутор, но именно това не е нашата цел. Целта е да запознаем хората с възможността и да се обслужват и да имат достъп постоянно до заводски цени. Вашето оборот от 200 лева, личен оборот, и накрая вие генерирате 1850 лева групов оборот, общият оборот на месечна база
е около 2000 лева. Вие получавате процент, който е 200 лева. Вече зависи, разбира се, това е един пример, зависи много от оборотите, зависи човека с какво и как стартира. Общо заето това е при всеки различно. Международен бизнес ви се предоставя, който можете да го споделяте в цели 32 държави. Създавайте екип от хора, които харесвате. Много е хубаво човек да работи с обкръжение, което го презарежда, го мотивира, дава му възможност, шанс да се учи. Нямате ограничение в партньорството, разбира се. Може да запознавате изключително много хора с компанията и разбира се и няма никакви ограничения в доходите. Колкото повече общо взето, подпомагате на повече хора, екипа расте, разбира се, по този начин получавате и повече доходи. И всеки си получава спрямо това, което е генерирал към компанията. Вашият бизнес след 6 месеца, от 3 до 6 месеца, като екипа вече тук расте, виждате, примерно Мария, която е била човек, който искал само да се грижи за здравето си, следствие тя е видяла, че Елери заплаща процент. Попитала е, защо съм получила тези пари и вие разяснявате. Ето и тя стартира следствие за възможността за бизнеса. Иска и тя да се развива като вас, иска и тя да печели като вас, защото тя вижда, че вие се развивате в тази сфера. Затова хората следват хора. Ако искате да бъдете успешни, общо взето, трябва да сте търпеливи и, разбира се, да наблягате най-вече на вас самите. Защото тук става въпрос за професия, която ви променя живота, начина на мислене и всичко около вас. Така че, за да ви следват хората, бъдете успешни. Разбира се, вашата лична система за EOR, общо заето, с доходите, които вие имате и вашия екип също генерира към компанията, всеки спрямо това, което е надградил, защото няма значение да кажем, може да имате човек в екипа, който може да взема даже повече пари от вас, въпреки че вие сте човека, който генерира всичко това. Защото явно даденият човек е положил повече усилия, има по-голям екип, общо заето при всеки човек генерира различен начин относно действията ни. Вие генерирате на края на месеца 15 000 лева групов оборот. По този начин може да вземете 2200 лева на месец. И това може да бъде допълнително. Вие може да се работите това, което се работите и да правите EOR помежду другото и следствие, когато започнете да вземате по-голям доход, може EOR да ви стане основен доход. Развивайте се, като подкрепате партньорите, за да се развивате всички заедно. Всички заедно, обединени, нагоре, да си помагат. Това е целта. Да даваме ръка на всички партньори. Вашите цели в първата тази година, общо заето, е да влезнем в Fast Track програмата, която ни гарантира бонус, който е почти за 60 000 лева. Общо за една година. С Fast Track програмата, това е за хора, които са трудолюбиви, искат бързо развитие, искат общо заето, те са като машини, аз така им казвам, просто действат без много да го мислят, дават всичко от себе си, накрая влизат в тази програма, като стават първата позиция, младши менеджер, там вече получавате гарантиран доход от 600 лева. Разбира се, маркетинга следствие на вашия старт ще ви бъде много по-добре разяснен с човека, който е поканил тази вечер. Ще седнете, ще си направите програмата, ще ви обяснят всичко с подробности, да знаете спрямо коя позиция, какви доходи може да взимате. Бъдете част от Fast Track. Хиляди партньори вече са в тази програма. Защо да нямаш и ти тази възможност? Вече на лидерските нива, разбира се, с бизнес трака можеш да достигнеш до 30 000 лева на месец. Имаме вече хора, които го правят това. Общо заето това са вече възможности, които човек просто трябва да вземе решението да го направи. Няма недостижими неща. Ако имаш високи цели, фокусираш се върху това,
Действаш всеки Божи ден и повярвайте ми, че след като ние можем да го направим, защо да не можеш и ти да го направиш? Всеки човек има еднакъв шанс. Няма значение къде се намираш, какъв си по етнос, какво образование имаш. Въпросът е да искаш да го правиш. Създай своя успешна кариера с SEO, честен, ясен, постижим маркетинг план. Сами определяте нивото на своето заплащане, без ограничение в дохода и кариерното си развитие. Общо заето това е уникална автомобилна концепция за успешни партньори. Ние, ако не беше Елуер, нямаше как да се насладим на цели 5 автомобила. Така че дайте се шанси, стартирайте още днеска. Просто трябва да се пожелаете позицията и да вземете тези уникални доходи, които могат да ви променят живота. И разбира се, с какво ще ви подкрепим ние. Готова система за подкрепа и обучение Leverage 21. Това е система, която побеждава пред уменията. Не е необходимо да имаш умения. С начина, по който ние ще ви обучим, с начина, по който ние ще ви предоставим тази помощ, вие можете да се развивате прекрасно и всичко това, което в момента ви говоря, е създадено от двама прекрасни лидери, топ лидери в България, Християн Григоров и Юлиан Огнянов. Те са създали тази обучителна система през 2015 година. И е всичко безплатно. Просто повярвайте ми, че лично аз знам за какво става на въпрос. Много трудно хората могат да имат достъп до нещо подобно, а това всичко е създадено от тези двама прекрасни лидери с цел да подпомогнат на хората да се развиват по-бързо. Стената на славата от създаването си до сега система Leverage 21 създаде над 300 менеджера и лидера в компания LR. Лидери на организация от доход 4000 лева до 6000 лева на месец и разбира се с автомобилен бонус. Виждате хора от различни държави, различни като цяло възрасти. Няма значение къде се намирате. Имаме прекрасни лидери, които с техния пример, с тяхната история така вдъхновяват и други хора да върват и да вярват в себе си, че няма недостижими неща. Лидери на организация още виждаме общо заето с доходи над 6000 лева, бронзов лидер на организация от 6 до 10 000 лева на месец. Много се радвам, изключително съм горда, че познавам лично тези прекрасни дами, всяка една я познавам, знам колко влага от себе си всеки Божи ден и някои от тях, ето както виждате, се намират в Германия, но вече две дами, като Есин Радославова и Христина Иванова, лично те вече си дадаха възможността да се приберат в България завинаги. Те вдъхновиха много хора, общо заето да повярват в тази мисия. ЛР дава възможност на хората, които са в чужбина, да имат тази финансова свобода и да се приберат един ден в къщи, да бъдат близко до техните любими хора, да живеят живота, който искат, да предоставят прекрасна възможност на други хора и разбира се, тук казваме вече промяната. Промяната е хората да повярват в това, че наистина човек, който иска да го направи, ще намери начина, а не да се оправдава. Именно тези всички лидери, които показах, те не са намирали оправданията да ни го направят, а те са намирали начина да стигнат до тази позиция и да предоставят едно по-добро бъдеще за тяхното семейство. И разбира се, тук вече на по-големи позиции, сребрен лидер на организация, Фатмея Кифова и Наима Кифов, едно прекрасно семейство, което вдъхнови толкова много хора. Техният екип е прекрасен, с много уникални млади майки и хора, които наистина с техните примери вдъхновяват много хора. Това прекрасно семейство се намира в Шумен с доход над 18 000 лева, един уникален, красив бял Мерцедес, който е наистина прекрасен, вдъхновяващ, така енергично мога да го кажа. Влезеш ли в нещо подобно и да го караш, се наслаждаваш, просто се подсещаш защо си тук. Пожелавам изключително много успех на това прекрасно семейство и да постигнат много бързо следващата позиция. Разбира се, за мен самата, вече чухте, няма какво друго да кажа.
И Таня Досева с Юлиан Огнянов, златни лидери на организация. Прекрасен пример в България. Това са едни от топ лидерите в България. Общо взето те се намират в София. Партньори са почти 15 години с компанията, с доходи над 20 000 лева на месец. Те правят цялото семейство ЕОР. Изключително много се радвам и съм благодарна, че имах възможността да се запозная с тях и да комуникираме с тях и да ни дават много съвети и напътствия с цел наистина да постигнем всички заедно тези уникални позиции. И ето това са едни прекрасни обикновени хора, които чрез ЕОР получиха тази финансова свобода. И Диана Брайкова с Християн Григоров, златни лидери на организация. Те са просто вдъхновение, те са просто светлина, живот, дават на останалите хора с пътешествията, които правят, с начина на живот, с начина на мислене. Много се радвам и съм толкова горда, че съм с тях и ги познавам. Общо заето, те са едни прекрасни, лъчезарни лидери, топ лидери в България също, с доход над 25 000 лева. По същия начин и те са почти 15 години в тази индустрия и са от град Пловдив. Имат едно прекрасно детенце, едно лъчезарно, усмихнато, така че няма как и то да не е, защото мама и тати са примера. И разбира се, президентите в ЕОР, това са хора с доход над 100 000 лева на месец, реални. Много се радвам, изключително съм така щастлива да ви ги представя, защото това са хора с уникални истории. Всеки един президент има неговия път, неговия начин, неговото вдъхновение. Общо взето, това са хора, които ни карат да вярваме, да мечтаем още повече, че можем да постигнем също техните позиции. Хора, които са били под нулата, не на нулата, и няма как такива хора, които са успели в тази индустрия, да не успеем и ние. Те ни вдъхновяват и ни дават примера. Лично аз много съм щастлива, че познавам Берн Фьогел, който е прекрасен човек. Просто за мен той е машина, той е бог. Не знам в ЕОР. Уникален човек. Ирина Мая, която е наистина уникална жена, доказа, че за 6 години може човек да достигне позиция над 100 000 евро. В момента нейните доходи. Инструменти за ефективна работа, общо заето професионални видеа за представяне за продуктите, за бизнеса, общо заето ежеседмични вебинари, презентации, които правим във вторник, продуктово и днескашното, което е информационен сайт за кандидати. Информационният сайт е уникален, има толкова много подробности. Разбира се, онлайн тренинг и ежеседмичните обучения. Това е сайта на Leverage 21, който ни предоставя толкова много информация, която можем ние да попиваме и да прилагаме. Разбира се, лична подкрепа при провеждането на срещи. Така можем да говорим с месенджер, да подпомагаме, защото ето аз съм в Германия, обаче примерно имам партньори, които са в други държави, на друго местоположение и за съжаление няма как да правим живи срещи, но тук идва вече златната епоха, чрез интернет, WhatsApp, Messenger, Viber, няма значение, можем да комуникираме с хората. Разбира се, информационен сайт за кандидати, продуктови и бизнес чатови групи във Facebook и Telegram. И старта в EOR първите стъпки с система Leverage 21. Искам само да разясня, че понеже имаме хора от различни държави, във всяка една държава има различни стартови пакети. Разбира се, ти трябва, за да стартираш, закупувайки си продукти, нали, това, което обясних и одеве, за мен лично това не е закупуване, защото всеки си използва продукти на ежедневна база, както споменах, сменяш продуктите, грижи за себе си, за здравето ти, за лична хигиена, сменяш продукта и имаш старта в EOR и по този начин получаваш достъп за всяко едно нещо. Най-добрият начин, който човек може да ти даде информация как да стартираш, е човека, който те е поканил тази вечер. Готови решения за вашия бизнес. Вие просто трябва да прецените по какъв начин трябва да стартирате.
Ако имате проблеми здравословни, искате да направите една детоксикация на вашия организъм, да се погрижите за вашия метаболизъм, да го забързате, ви препоръчвам пакета, който е MetaPro здравен комплект с продукти, които сподпомагат като цяло на нашето здраве и ни предоставят всичко необходимо, което по принцип би трябвало да го приемем от храна, обаче, за съжаление, знаем много добре, че днескашно време е малко трудничко и затова вече наблягаме на добавки. Това е храна към нашата храна, която приемаме ежедневна база. Може да се приема от малки и от големи. Zygarde Pro и Signature, това е прекрасна комбинация за правилно почистване на лице, професионално, разбира се, детокс на кожата и разбира се, гримовите, декоративната козметика, която е уникална, прекрасна и го препоръчвам за всяка една дама. Алоe Vera чантата, един прекрасен инструмент за работа, който дава възможност на хората да усетят продуктите, да ги помиришат, да видят веднага ефекта на кожата им. И разбира се, FigoActive, това е една любима моя програма, която наистина тя може да промени живота. Хората, които искат да се погрижат за тяхните килограми, да смъкнат килограми, това е вашето решение, повярвайте ми, защото наистина чрез LR и нейните продукти ти се учиш най-вече да заобичаш себе си. Да спини малко вода. Колелото вече е измислено, следва и стъпките и съветите на успешните си партньори като цяло. Не е необходимо да измисляте някакви други варианти. Общо заето, винаги се допитвайте до човека, който ви е стартирал, менеджер, лидер, защото те знаят вече, те са преминали през този път и те са хората, които могат да ви помогнат най-добре. А сега, всичко ми хареса, какво да направя сега? Първо, въпроси. Задайте въпроси на човекът, който ви е поканил или на неговия наставник. Второ, стартът. Как да стартирате? Разгледайте и изберете подходящ за вас пакет, продукти, попълнете своята молба за сътрудничество или като цяло може да се регистрирате и онлайн. Начало обучение. Началното обучение получавате своя партньорски код и още този месец получавате своите първи резултати от продукта им на модела на LR. Първи стъпки в бизнеса с LR започнете още днес и ще получите продуктите си до събота. В това време преминете задачите за правилен старт във вашата обучителна система. По този начин имате възможността да присъствате тази неделя на своето първо най-важно обучение – стартов тренинг. Вече сте готови да поканите първите си кандидати за представянето до вторник и сряда. Регистрирайте се първите си партньори и клиенти още в предстоящата седмица. Този слайд ми е любим винаги, не че е последен, а просто цитата, който е изписан, е уникален, винаги го настръхвам. Успехът с LR е за всеки. LR е твоята възможност за по-добър стандарт на живот. Кажете ми къде може да получите всичко това, което чухте тази вечер. Без опит, без инвестиции, без да оставяте шефа си или каквото и да било, да правите това, което правите в момента. Вие стартирате нещо, което само позитивно може да вземете. Но трябва вие самите да го поискате, да вземете решението и да го направите още сега. Потърсете човека, който ви е поканил тази вечер с нас. Попитайте го как може да стартирате. Може и той самия да поиска помощ от неговия лидер и заедно да направите вашето начало към пътя, към по-добър начин на живот. More quality in your life. Всеки човек може това да го има. Всеки. Просто трябва да вземете решението. Това е. Живота е кратък. Живейте го така, както искате, а не така, както ви казват да го правите и да го живеете. Не чакайте на някой друг, а вие единствено вие сте отговорни за вашия живот. Така както сме в момента, това са изборите, които сме правили преди. Прекрасна вечер! Благодаря ви, че бяхте с мене.
Много се извинявам, че прекъснах няколко пъти, но просто нямаше как, трябваше да прекъсна. Надявам се да съм била полезна и до нови срещи. Прекрасна и спокойна вечер на всеки един, който беше с нас тази вечер.